Здравейте, аз съм Дани и днес ще играем където спрях това, защото тъпи Алек ме разсърди. Връщам се. И така, в неговия клип се получават неща, които им са за под 12 години. Получават. Продължаваме напред. То се Да сменя. говоря с него, защото той ще ме дразни. Ами ако искаш, то се сменя. Сигурно чувате гласа му. И аз му викам, Райчо, България. То не се сменя точката. И нарича, че голямата пека в Clash Royale е много слаба. Ми тя си е слаба. Голямата пека? Да. Да, бе. Аре. В четвърта арена си много силно даже. Пишете в коментарите дали е голяма. Дали аз съм прав или той е прав? Да. Може още сега да пишете. Аз да снимам в Twitch, може да видите. Аз също ли снимам? Канала, знаете, единият на Емилия Владимирова и другият на мен. Единият на сестра ми, а другия на Емил Павлов. Ами... Ще направя на ден. Аз влязох в някакъв сервер. Да, той влезе в моя тук. А не влезе. Класът има. Да, не гледа си да е в кода. Що? Така ще Мой сервер. не, там дет си влязъл ти. Аз си къде да вляза? Как ще сме на скина? Ще го преместя приложението. Сигурно се Оро. Помня си тази песен. Да си сложи ли скина на Golden Freddy? О! Тихо! Провалиш ли ти? Така, влязох в някакъв сервер. О, това съм влизал. Това най-тровеща сервер. Ти, как ще те тролна? Айде влезна някаква мап да те тролна. Ще тролна. Виж ми скина. Виж ми скина. Алек, виж ми скина. И ще тролвам хора с него. Аз ще правя някакъв сервер. Айде да влезеш през моя сервер. Не. Райчо, защо си Райчо? Ти в някакъв сервер ли влезе? Айде да направим оцеляване. Не благодаря. Айде на Clash Royale. Тихо. О, тук сме гради. И аз стигли на вас колите. О, не, защото аз ще набирам. О, ти координати влезе. Това не са координати, бе, координати. Това е код на Фейсбук. Това е програма мултиплеер, която трябва да имате в Фейсбук и регистрация в това. Иначе, няма как. И аз искам да правя това. Капут, видяха те. И то се те сгони. Какво да не е? Окей. Пат, гледайте най-попляки. Ще гледат на тебе, турвата ще гледат. Аз ще си играя на лаптопа. Той има лаптоп, аз компютър и ми завижда. Не му завиждам, не е прав. И ми завижда, че знам повече команди от него. Не, аз ги знам командите.
Той ми каза две команди. За левел, геймод, знаеш за координати, знаеш за телепортиране при хора и то. О, някаква... Ай на баш, че той няма ме кикне. Ето няма ме кикне. Ай на баш. Той се сменил точката по курска. Значи, то вече вместо си е сменил версията, той вече сменил си точката. Абе, заеби този капут, бе! Капут! Значи, той е голям селен. Селена на пътя. Ще ви покажа мене за снимка. Него. Само. Аз ще играя. Защо да играем на такова? Не. Влезох на сървера. Сега да не те изгони точно като си идваш. Гостю! Мога да я удам? Мога да чупа. Мога ли да вляза? Да. Кой те пишеш? Чакай, не пиша. 6. Чакай, не пиша. До 6. 7, 2, 5, 3. 7, 2, 5, 3, 8. Така ли изглежда? Виж? Да. Напълнене. Как го е? Виж? Ще чакай ли за нея? Да знам. И това ще е за епизода. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се и не харесвайте YouTube страниците. Абонирайте се, оцените. Не го слушайте. Абонирайте се, където можете, оценете се. Аз бях Дани и чао от мен. Очаквам лайкове. Чао!